Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Мими. За хората, които не ме познават, моят канал е посветен на книгите, на моята любов към книгите и на някой друго пътешествие. Така че, ако ви е интересно, ще се радвам да изгледате това видео до край и ще се радвам много да се абонирате за моя канал. Както сте видяли от заглавието, днес няма да си говорим за това какво евентуално би ви препоръчал да си купите от евентуалното намаление на сейла на 24 май, ако има такова. А ще си говорим за Алеко Константинов. За мен това видео е много специално, защото в началото на този месец аз, както вече знаете, гостувах на моята приятелка в Русе. И тя се погрижи в един от дните, в които бях там, да ме заведат в Свищов и да посетим къщата, родната къща на Алеко Константинов. Това посещение за мен беше много вълнуващо. Ние слушахме беседата на уредника на музея. Аз така от вълнение естествено пролях сълзи, защото аз съм се такава. И много ми се иска да предам и на вас това усещане, което аз получих от това място и от тази жена, която стопанисва къщата на Алеко Константинов. Честно казано, нямам сценарии, не знам откъде да започна. Даже и се чуди какво точно да кажа, защото това, което всъщност много искам да кажа, е, че препоръчвам на всеки един от вас да посетите къщата на Алеко Константинов, ако до сега не сте я посещавали, и да посетите този град Свищов, защото той е пълен с много история и там живеят хора, които са наследници на едни българи, които наистина са милеели за България и за българщината. Но това ще го отбележа към края на това видео. Сега просто искам да направя едно встъпление. Ще видите кадри от къщата на Алеко Константинов. За съжаление не можах да разгледам града по-подробно, но в него може да се посетят и други много хубави места, паметници и забележителности. Аз много исках да посетя една от църквите, която отпред има една въртяща се колона. За съжаление църквата беше затворена, когато ние отидохме, но все пак видях въртящата се колона, така че не беше съвсем напразно посещението. Много държах това видео да бъде качено точно на 23 май, защото на 23 май по нов стил се навършват 125 години от смъртта на Алеко Константинов, от неговото убийство. По стар календар датата е била 11 май, когато Алеко Константинов и неговият приятел Михаил Такев са гостували в град Пещера за откриването на едно училище, доколкото знам. И вечерта около 22 часа по пътя от Пещера към Пазарчик до село Радилово се е случил този атентат. Кметът на село Радилово никак не е долюбвал Михаил Такев и е наел човек, който да го убие, но убиецът прави грешка и стреля право в сърцето на Алеко Константинов. Къщата музей на Алеко Константинов е част от 100-те национални туристически обекта на България, така че ако имате от тези малките книжки с печатчетата и марките, не забравяйте като мен да си ги вземете, носете си ги. Разбира се, ако това за вас е важно, но за мен по-важното е да накарам някой от вас, ако не и всички, да посетят това прекрасно място. И сега всъщност няма да изпадам в някакви подробности. Нека да видите кадрите, които аз направих. Въпреки че наистина друго се е да си там наживо, друго е наистина да се разходиш из къщата, друго е да видиш сърцето на Алеко Константинов наживо, но все пак тези кадри са за мен и за вас. Аз ги направих с много вълнение, с много голямо желание и надявам се да ви хареса, така че оставам ви на кадрите. Thank you.
Здравейте, днес се намирам в град Свищов и сега ще посетим къщата музей на Алеко Константинов. Ще видите малко кадри от там. След като видяхте кадрите от къщата музей на Алеко Константинов, искам да кажа няколко неща, които мен много силно ме впечатлиха от беседата на уредника на музея. Една прекрасна жена, за която, за съжаление, просто не запомних името, но въпреки всичко
Много съм и благодарна за това, което ни разказа, за топлото посрещане, което направи за нас. Тя отвори не само вратите на тази къща, тя отвори и сърцето си за нас. И това, което искам да кажа, е, че аз изключително много се развълнувах от началото и края на беседата, която тя ни изнесе. И много се чудих дали да не си я запазя за себе си и когато вие посетите наживо да чуете тези нейни прекрасни думи, които тя казва, или да ги изкоментирам тук. Не мога да не ги изкоментирам, просто ще кажа моето мнение, защото според мен е важно българите да ценим това, което имаме, да пазим нашето наследство, което ни е останало от. Тя започна своята беседа с кратка история за Свищов и за жителите на град Свищов по време на османското робство. Аз го наричам робство. За мен не е било просто едно съжителство. Определено е имало и много незгоди и неприятни ситуации за българите. Така или иначе, българите в град Свищов са били много родолюбиви. И е имало доста търговци сред тях, които са имали възможността да пътуват по Запада, за да си продават стоката. И те са имали тази възможност да видят какво се случва на Запад, как хората на Запад живеят, какво образование осигуряват на децата си. И това, което на мен много ми хареса и което напълни очите ми със сълзи, беше, че всъщност тя каза, че тогавашните българи, богатите българи, търговците, не са стегнали куфарите на децата си, както в днешно време масово всички родители правят, и да ги изпратят на Запад, за да се учат и за да сполучат и за да останат да живеят там уж за по-добър живот, а са решили да докарат Европата в Свищов. И са го направили, като са започнали да влагат част от своите богатства в училища, в наемането на учители, и всъщност са докарали Европа в Свищов. Много ми се иска в днешна България всички тези българи, които ни управляват, и всички тези българи, които разполагат с възможности и съзнания, да направят същото за българските деца. Не да им стягат куфарите и да им купуват билетите и да ги изпращат на Запад и после тук майките да реват, ама на, той повече не се върне или тя се умъжи там, не съм ги виждала. А да направят всичко възможно, да докарат доброто обучение и добрия начин на живот тук, в нашата България, на нашата родна земя. Това е моето послание от това видео, което аз искам да оставя тук и се надявам да бъда чута от подходящите хора. Макар че силно се съмнявам, но все пак, както е казал народът, надеждата умира последна. И другото, което страшно много ми хареса в беседата на уредничката, беше, че Алеко Константинов е напуснал този дом на 14 години. Той е бил изпратен от баща си в София да работи и да учи. И всъщност тя накрая завършва своята беседа с това, че сърцето на Алеко Константинов всъщност най-накрая се е прибрало от дома. Аз бях много развълнувана, защото няколко часа преди да отидем в Свищов, четохме коментари на други хора, които са посетили къщата. Какво им е мнението за тяхното посещение? Имаше един коментар, който се посочваше, че нали всичко много хубаво, много хубаво. Обаче, нали цитирам, и все пак сърцето трябва да бъде погребано. Нали? Че не е редно това сърце да стои там, в този музей, непогребано. И след тези думи, че в крайна сметка Алеко Константинов най-накрая се е прибрал от дома. Всъщност ми дадоха отговор на това, защо сърцето стои там. Сърцето стои там, защото Алеко Константинов не е имал никак лек живот. Той е бил едно
от по-нещастните деца, тъй като неговия баща е бил свръхвзискателен към него. Той не му е разрешавал да излиза да играе с другите деца. Алеко Константинов е бил затворен в тази къща и в този двор и е трябвало единствено и само да учи, да учи, да учи, да учи. Не му е било разрешено да играе и да има приятели. Едва на 14 годишна възраст, както ви каза, той е бил изпратен в София, където също да работи и да учи. Той става свидетел на това как за 5 години измира цялото му семейство. Единствено той остава жив. Оттам излиза и прозвището му Щастливица, който сам си е поставил, тъй като е останал жив. Той се смята себе си за щастливец. Може още много да се говори за Алеко Константинов, но аз наистина горещо ви препоръчвам да посетите град Свещов и да посетите неговата родна къща и да чуете тази прекрасна беседа. И там, в неговата къща, ще намерите едно истинско книжно съкровище, с което аз се здобих, благодарение на моята приятелка Вилинка, която ми подари ето тази книга на Байганю, която се продава единствено и само там, в къщата на Алеко Константинов, която съдържа съвременния вариант на Байганю, както и оригиналното писание, което се нарича, а сега ще ви прочета, защото аз не съм много добре запозната, нарича се фототипно издание. Аз ще направя близки кадри, за да може да видите по-добре. Ето тук. За да видите. И това, което мен изключително много ме зарадва и ме развълнува, е, че уредничката на този музей е поела своя инициатива и е направила един печат, с който печат всъщност, че поставя автограф на Алеко Константинов, който е бил иззет от оригинални документи, които той е разписвал. Така че ето го автографът. Тук. Това е поставено допълнително на книгата с печат Алеко Константинов. И аз съм изключително щастлива, че притежавам това издание на Байганю. Аз нямам и друго издание. Чела съм го в училище, позабравила съм го доста, гледала съм и българската екранизация и сега с удоволствие ще се го прочета отново, защото той е актуален постоянно за българите. Още веднъж казвам, според мен ще ви останете много доволни, ако посетите къщата на Алеко Константинов и се разходите и стаите, в които е се разхождал той. Ето го и това красиво издание на Байганю. То си има обвивка. Ето така изглежда отвътре, с профила на Алеко Константинов в червено. Ето го и подписът, който ми поставиха като печат, с който изключително много се гордея, че го притежавам. И това вътре вече е историята на Байганю. Ето тук е и това фотокопие, фототипно издание, всъщност се казва, точно така, фототипно издание. Ето тук започва това фототипно издание в оригинал на Алеко Константинов с ето този език, с думите, които завършват на А. Така че за мен има и хубави илюстрации на Байганю. Има си съдържание. Много, много, много красиво издание. А ето това си взех аз вместо магнитче. Това също е вид магнит на Свещов, но е под формата на малка книжка, в която има по-известните паметници, забележителности, часовниковата кула в Свещов,
След това Сладкаровата къща в Свищов, която аз така и не видях. Така че трябва отново да отида там, за да я видя. Малко трудно го разлиствам. Ето е храм Светата Троица в Свищов. Къщата на Алеко Константинов. Ето го този паметник, за който ви говорих. Паметникът на дарителите в град Свищов. И така и други неща има. Така че вместо магнитче аз си взех тази малка книжчица на град Свищов. Това беше от мен за това видео. Надявам се то да е било интересно и полезно за вас. Надявам се да не ви е доскучало. Надявам се и да съм отключила интереса към вас да отидете и да посетите къщата на Алеко Константинов и да се здобиете с тази книга. Това издание на Байканю, което според мен е прекрасно, много красиво. И също така в град Свищов има и други хубави неща, които може да посетите. Има там един паметник на две ръце с гълъби, който е символ на това, че ръка, която дава, никога не остава празна. Така че аз смятам отново да се върна там и този път да прекарам един ден в този малък град. Точно в началото на Свищов, когато влизаш в града, има един огромен паметник, който е поставен там като благодарност към руските войски, защото точно през това място руските войски са нахлули в България, за да освободят България от това турско присъствие или робство. Не знам вече как е по-правилно да бъде наречено. Но така или иначе, руските войски са преминали през това място. Паметникът е много голям и много внушаващ и е много красив и величествен. Та това е от мен за това видео. Благодаря ви отново, ако сте го изгледали до края и ви пожелавам един прекрасен книжен ден от мен с много книжни приключения.